Здравейте, аз съм Шарох Екси, както виждате днес играваме Garry's Mod, Prop Hunt и сега играваме без звук, което ще ни пречи, понеже тук има много къстъм саундове, които предполагам, че са копирайт. И така, също искам да спомена за едно много хубаво Minecraft сервер, че е именно PvP History, който иска да разтъка, може да го намери долу в описанието, ще бъде IP-то. А сега да видим какво ще се направим, имаме колко секунди, 14, добре, мога да бъда диня, мога да бъда някакъв, о, шишо. Добре, шише съм. Така, ку! Ся. Къде да се скрия? Тук може би? Добре. Това е добро място, ама... твърде очевидно е, че съм... човек. Целта ми е да го направя забавно, а не да бъда някакво скучо да се крия, така че... Оле боже. Hello, my friend! I'm... Шише! Don't touch me! You touch my tra-la-la! Oh, my ding-ding-dong! Кво бе? Кво? Кво ме гледаш, ей? Ще те бутна! Мале, това само ако се обърне ме прасна веднъж, това е крат ми. Добре. Човека се отчая! Cool! Леле, сега идват други пък. Ще ме видят ли какво съм палаво шишенце, или... Добре, не можеш да премахна това чучулиго тука, дето постоянно ми чурлика и ме дразни. През цялото време трябва да бъда тих, обаче като дой време за снимане, трябва да има... Пак, пак, пак! Като батко кошката е. Ох, така как бъгва... Ще те шивам и млякото и... И каквото и да си там, добре. Има един пич като мене, ле-ле-ле-ле. What the fuck? Това как пъгва? Мейт, какво гледаш бе? Опа. Здрасти бро. Еко много бъгаво. Останали са някой знае колко живи, но... Той е претърсвано много злобно. Брат, какъв ти проблема с столовете бе? Не обръщай... What the fuck? Това съм убибрал на тебе. Знае ми сте ли. Браво на тебе. Момент. Да хора ли си правят подигравки? Не е много хубаво, защото... Опа, те са двама. Няма да е много приятно, ако единия ме убие, но... Това иска на професията така. Тъндън. Тъндън. Hello, my friend! Ще ти... Пикам на главата, ще ти... Пикам и... О-о-о-о-о! Не. Дай, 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 това бъгва, тука не може да се види. Не виждам. Леле бро, леле бро. Нищо не виждам. Къде си? О, май факен гаднес. Така тука как ще ми видят мазничко. Той горе се прави на самурай. Сиза, сиза. О, той ме видя, той ме видя. Сега ще прицакам, сега ще прицакам. Сега. Гаден съм, а? Много ли съм и гаден, а? Stay cool and lose. А така, 3 секунди. Ще спечеля много мазничко. Не знам дали тук ако отвор няма да се чуе много лава, как бари някой да ме гръмне. Така. Както казах, рискът на професията. А, бро! Така. Вратата отворена, това не е cool. Това не е cool. Се знам, затвори се. Аз обаче не мога да гледам и двете едновременно, така че ще трябва леко... Така. Леле! Props wins! Fuck you! Добре, това сега ще бъде cool и интересно, понеже знаете колко съм добър. Игра без звук, което значи, че... What? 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 Spectating? Why?
What? Какво? Аз? Какво? What the fuck? Защо? Е, не, няма такъв бък. И след като играта реши да ни прецака и да не бъдем хънтери, сега отново сме пропчета и отново ще бъда бутилка с уиски. Така ще ги напия, ще ги направя диви и щастливи и така. Опа. Не, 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 зелето така. Радиаторче. Е! Ева ти място, ева ти чудото. Значи тук мора се да. Опа, опа, опа. Не, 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 как да се настъкна, как да се настъкна? Олелеле. Фак. Корена. Стък. Аз съм под картата, бичес. Очите ми. Първо. Второ. Виждате ли ме? Не ме ли виждате? Нямам никаква идея. Ама аз съм Господ. Ще ви... Ще ти... Сърбам обувките, ще ти сърбам. Кво, брат? Кво? Не ме виждаш, а? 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 Бро? Бро? Не можеш да ме видиш. Абе, някой ме мистера. А, не. Не боже. Значи, аз ако не бъгна нещо, няма кой просто. Добре, ще висиме още малко тука. Я да имаме какво става, брат. Брат. Ще се спънеш, брат. Внимавай къде ходиш! Леле, тук някой съм много злобно. Еми, какво да ви кажа, аз съм Господ. Тук няма никой, тук няма никой. Ако скоча... Брат, аз се бъгнаха много сериозно. Аз даже не мога да излезна сега. Ако напишем пак анстък... Не! I'm fucked up! Мале хора! Значи! Сега какво? Cooldown... Абе! Какъв кулдаун е? Сървър! Изкарай ме! Аз не съм червей! Искам да живея! Мисля, че съм в свободна държава, плиз! Изкарайте му тука! Плиз! Kill me! Добре. Са тия, наши дето ме спектейтват, ако не казва, че съм хак или нещо друго, просто главата ще изтрежа, ама... Това радиатор, че или парно, каквото ще да е... Е... някой левна, добре, се тая. Така както говорих за това чудо, това просто ви дава сили. Пиете от неговата вода и... ставате Господ. Ама, аз мога да минавам абсолютно навсякъде. Даже и тука. Просто, смятайте колко е бъгаво това. В момента, реално няма как да загубим, понеже няма как да ме убият. Това просто трябва да шибнат с уния гранатките и да му целят съвсем случайно. Добре, това, ако го бях направил, по-скоро трябваше да го направя към края на играта, защото в момента тук малко да си вися така и да си говоря с хората, не знам колко ще бъде интересно, ама брат, по тебе съм. Така. А дали не може да се направя? Не... Я, моля да цъкна нещо. Момент. Се опитам да се... А, мога да се направя. Стол. Добре, момент само да намериме нещо по-така, за да се направиме. Чакайте. Мен най-изчезва тук, искам да се направя той кашонче, или каквото е там. Я момент, но тия там по-факаните стаички. Добре, какво мога да се направя? Това моля да се направя, това моли? Не, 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 не. И туалетна, о, мога да се направя врата. Е, брат, не искам да съм врата, това ще се вижда, ще е твърде очевидно, че съм врата. Ами тука, ми тука. Аре бе, мен, напри, what, това не става. Нещо? What? Аз съм... Аз съм... Гардероб! Стол! Стол под картата! Ох, 200 кръв под картата! Менове! Сега ако ми кажете, че не ме вижда... Аз не мога да мина сега. Аз не мога да мина. Значи трябва да бъда нещо мъничко, за да мина. Ама не знам, виждат ли ме, не ме ли виждат? Я ли ме столче? Не. Стол! Бъди стол! Добре, стол съм. Така, моля да мина сега, така добре. Пичове, сега ако не ме виждате, просто прави евала. Мен ще ти извада очите, ама... Бай не ме виждаш. By the way, победихме. Остава 20 секунди. Брат, изкарай ме... Я. Сериозно ли не ме виждате, бе? Анстък. Не, няма анстъкване.
Господ е казал, аз ще бъда Господ днес и няма да се оправя. Гадно е да си Господ. Значи, проповинс. То няма как да не спечелиме, бе. Аз се виждам, ама... Е, добре, бе. Сериозно, браво. И сега надявам се играта да ме пусне. О, добре, жив съм. Тук съм. Сега да гледам за... Говна като това. Брат, не мога... А, добре. Клякаме. Ти. Ще летиш през терасата. Ха! Добре, стой си тук. Скачаме. Добре, това не ми зек. Брат, ще ти разбия кен... What? Ти, на какво се направи? What the fuck? Беше кенче, бе! Така. Мисля, че ти мога да се трушат, да, струши ги. Диня. В съдомялната, на печката, ще направя на... Момент, като я щупа, сваля ли ми кръв? Не. Така. Тук, алабала. Ле, не мале, това къде го дигнах, къде ще хода с него, нямам никаква идея. Добре, дизам от тук сега, значи... Стана трудна работа, не мисля, че ще е толкова трудно да бъда такъв, ама... Поне мога да спринтирам. Добре, ама защо това предишния път не гръмна, бе? Бях ли го гръмнал направо, rest in peace. О, в туалетните, добре, момичета, няма да ви притеснявам. Оправете се вие. Да, с тук откъде я знам колко стола има, я, бутаме ги всички подред, значи... Не би трябвало да има никой такъв. Тук няма никой, тук няма никой, така, значи напреде, напреде, тук и да има, едва ли ще разбера. Я. Бутаме всичко, леща, мармалат, свали ми кръв нещо. Лай бе, ти ли бе кашо? Не съм чупил нищо аз. Тук имаше кръв, някой дисканекна, дари ми някакви точки. Брат, какво ще го правиш? Той е кашо, ме, на кой ще го пращаш? Мръкни се, бе! Така. Той ми изглежда бъгаво. Добре, все пак мога да го хвана. И сега големият въпрос. Къде са всички мишки? Оле, тук и дори да има някой... просто ще го накълцам. На парчета! Умри, бе! Само това оцеля. Бро, не искам... Абе, това е сваля кръв, бе! Аз се съм убил от това, че не съм стрелял. Ела да фъ, 65. А аз по-добре да ги... Това е много тъпо, аз просто минавам през тях те. Така, включваме мотор, лово око, сканираме. И нищо не виждаме. Абе, дали някой не се е бъгнал тук на парното пак като мене? Я да ви ме. Да огледаме. Добре. Няма никой. Тук е освета дево. Дали има някой отзад? Върти се бе, кашон. Не. Това място, дето аз с предния път. Хъздайт, бай, 360 носко. А да, фак. Към ми казах такъв откачен. И ти бе, китайско. Не. Ами за тези тук просто ти... Аз съм супермен, бе, ще те мръдна, бе. Ще мръдна, да. Ще мръдна, да знаеш. О, и аз ще потъра под картата. А така. Дай. Яко напиши манстък, какво ще стане? Пропадни. Не, това ще ме убие. Ами тука? Умри! Така, я да пробваме сега. Така, анстък. Добре, не успях да се бъгна. Значи има начини, бе. Ама той как се беше тука... Как се беше застанал, просто едва ли щях да открия някого, ако не ми беше показал именцето му и това... За кръвта, така че... Кул. Убихме някой, не сме капо. Спечелихме една игра. Сега убихме някой. И... Сега вече не мога да намерим никой. Колко време остана? 3 секунди, мале, паник режим. Трябва ми бък, плиз. Бък ми. Не така, бе. На сцената. Ще пея тука. Аре, бе. Сканираме. Няма нищо. Ох, толкова свети са в една, че бе, помислих го за такова, щях да го гръмна направо. Няма нищо. Една секунда и... Motherfucker! Ти си виновен, ще те съдиме! Ти, животно такова, умри!
Те хора, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако така харесал, го след при коментар и се молите за моя канал, за да ме сите всеки ден. Бори чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!